Аз самия нямам увреждания, но участвам, защото имам близък човек, който има увреждания, моята сестра, и участвам, за да се запозная с хора подобни на нейното положение и да се бъдем взаимно помощни, както да се помагаме с опит, така и да се забавляваме, да излизаме да се забавляваме. Онлайн срещи ми бяха много полезни, защото имаше важни хора, които участваха в тях, като например адвокат, лекари, с тези срещи създаваме много близък контакт с такива хора, които могат да ни помогнат в някакво време в бъдеще. Но срещи на живо ми бяха много по-интересни, защото все пак едно е да се гледаме на екран, друго е да сме на живо, да си говорим, да се общуваме, да се забавляваме. Бих се радвал за в бъдеще, ако има някакъв подобен проект, да участвам също и с каквото мога да бъда полезен.